Така, ООП в Java. Какво ще покрием? Класове, интерфейси, абстрактни класове, отново интерфейси явно и анонимни класове. От тук най-важните неща са абстрактните класове, интерфейсите, както видяхме го пише два пъти, нали? И анонимните класове. Класовете де са важни, ама те не са чак толкова важни, те са просто класове. На другите неща са малко или много по-важни, като накрая ще поговорим малко и за ламби. Така. И за енумерации също. Добре, класовете в Java. Класовете в Java са абсолютно стандартни, нали, няма нещо особено. Правим с един клас, имаме си private, public, protected, като разликата, Java specific нещо тук е, че имаме package access modifier, което реално ще рече, че нещо, ако е, ако два класа в един същи package, нали, могат да си достъпват property. Окей? Не казваме изрично чист access modifier package, но реално всички всички класове, които са в един и същи package, може да се достъпват property. Така, те имаме си конструктор, може да си имаме много конструктори, имаме и стандартни методи, имаме статични методи, нали, тези имат параметри, имат съответно някакъв state, имат си behavior, нали, всичко се също, както преди са свикнали да го виждаме на C-Sharp. Така, тук, тъй като няма да имаме лекция за КПК, затова някакви неща ще ги споменавам на момента, е, че в Java принципно не се използва JIS почти никъде. Окей? Okay? Освен ако изрично не трябва JIS, не използваш JIS. Тук концепцията е, че всички правят полета, започват с префикс M. И съответно, нали, приемам към M result. Т.е. не е result, ми е M result. Окей? Okay? M идва от member. Нали, съответно значи member result. Окей? Okay? Така че, и аз ще опитвам така да го правя. Сега, понеже пиша на някой езика, време на време ще се бъркам, ще ме поправят. Нали, но вие ще правите също нещо. Добрата новина е, че ще сложим някакъв линтър, който се казва, един литър, който се казва CheckStyle, който си има готов плагин в IntelliJ и Android Studio за него, с който, нали, всички тези неща ще ни пищи и ще ни казва. Абе, линтинга е хубаво нещо, нали, знаете? Хубаво, особено като учим нов език, е прекрасно, тъй като тези неща ни казва. Така, наследяване. Бам, свършихме за класове, нали? Това беше наследяване. Наследяването много си е стандартно, т.е. наследника, когато клас А наследява клас Б, това значи, че А взима всичко на B и съответно може да го екстендне. Като подобно, нали, на примерно C-Sharp, наследника има достъп само до public и protected member-ите, разбирайте, методи и полета на родителя. Нали, смисъл нещата, които се правят, няма как да ги достъпва. Така, подобно отново на C-Sharp, в Java всеки клас може да наследява точно един клас. Няма как един клас да наследява много класове, като този клас винаги е един. И ако ние изрично не кажем, нали, както примерно в предния пример, тук никъде не казвам, че calculator наследява нещо, това значи, че calculator наследява object. Нали, просто това дали ще му напишем calculator наследява object или ще го пропуснем, нали, няма значение. Просто, нали, имаме syntactic sugar, че не трябва да пишем изрично, нали, наследи object. Така, но винаги класовете в Java наследяват точно един клас. Имаме множество наследяване, то случва през интерфейсите. Нали, всеки клас може да наследява точно един клас, обаче може да следява колкото си иска на брой интерфейса. Нали, 0 или плюс безкрайност. Така, особено нещо в тук, което, нали, е по-различно от тезите, които сте учили, е, че, нали, в C-Sharp, нали, имаме virtual методи. Какво значи виртуален метод? Метод, който наследника може да презапише. Нали, така? В Java абсолютно всеки метод е виртуален. Тоест абсолютно всеки метод можем да го пренапишем. Не трябва изрично да казваме, аз го презаписах. Нали, това ако го видим в демо, къде ми учи да е IntelliJ, аз го затворих ли? Нищо? Така. Всеки момент. Всичко е виртуално тук. В смисъл, дори не трябва да кажем нещо изрично, въпреки това се слага, нали, на една анотация overwritten, което, нали, е нещо подобно на атрибутите, които имаме в C-Sharp. Една анотация override, за да може да знаем, нали, че това нещо реално е overwritten. Но тя не е задължителна, тя е само за улеснение, т.е. един вид за, нали, документация. Така, и ако направим един клас, му кажем, че искам да имаме, нали, класа, примерно calculator, и той искаме да има един конструктор. Абе, аз за какво зумвам така, нали? Мой така зумвам. Така. Те искаме да имаме calculator, който просто казва mResult равна 0. И след имаме метода, който също връща calculator, изказва add
И това искам примерно да е float или double val. Или може да използваме auto-generating tool-овете. Ето го. В смисъл, аз примерно не искам да е int, искам да е double, premium result. Така, яда от дома му казвам, че искам да return this, нали, за да може да се получи някакъв chaining и да му кажа, че искаме mResult плюс равна val. Така, кое не ми хареса тук? А това го направи final. Final реално е ключова думичка, която казва, че това нещо е read-only. Окей, задам им един път стойността и може да дадем само в конструктора и след това вече не може. Точно като read-only думичката, която имаме примерно в C#. Нали сеща? Абсолютно, абсолютен еквивалент. Така, тук идва и съответно момента да покажа да ви разкажа за константите. Тук имаме един вид константи. Нали имаме read-only полета, обаче имаме константи. Тук константица, когато правим с константа, когато ме направим една променлива да е static final. Final static. Final static int var равно 1. И когато нещо е маркирано и final и static, реално е compile time константа. Какво значи compile time константа? Точно така. При по време на компилация, всеки където видя var, ще го замени с 1. Какво значи runtime константа? Това значи реално read-only поле. Тоест нещо, на което не може да му сменим стойността. Обаче по време на runtime се казва, абе дай ми стойността на нещото и нали съответно е служи там. Окей? Тук нещо, че казваме, че това е static final, реално това е начин, по който казваме, искаме така var да я направим, нали да е, кажете го, да е compile time constant. Така. Та, може да правим всякакви такива неща, примерно нека да имаме само add, нали може да се инсталицирам класа и да му кажа, бе искам да направиш calculator, calc равно new calculator. Нали? По абсолютно същия начин. Така, какво не ми хареса тук? Трябва да го изкарам в отделен файл. Така че идвам тук. Така, и му казвам, искам да направиш new Java class, който се казва calculator. Така. Оправям си, нали, съответно лошите неща. Така, в Java имаме едно условие, че трябва името на класа и самия клас вътре. Ако вътрешния клас е публичен, трябва да са абсолютно едно и също име. Окей? Okay. Сега в момента ми пищи, защото имам компилационна грешка. Обаче, ако това му кажа, че искам да е 2, или виждаме, че разминават вече имената, вече не става. Оправим тия грешки, нали видим, че не е от тук проблема. И съответно ми дава друга грешка, че казва calculator 2 is public, should be declared in file named calculator 2. Нали смисъл имаме такова ограничение, което примерно при C# го няма. Нали така? Така, добре. Връщам го. Специално за местата на тия неща, със сигурност ще изпитате някакви, не бих казал точно проблеми, усложнения, но те в последствие ще ги научите така доста бързичко. Така. Така и съответно, нали вече мога му кажа, искам да ми си аутнеш calc, точка, добави ми 5, точка, добави ми 5, точка, добави ми 6. Така и примерно да му кажа, искам накрая да ме дадеш getResult, който метод няма, съответно пък мога му кажа, искам да направиш, да ми дженерейтнеш такъв метод. Нарочно нали използвам auto-generating в момента, за да може така повече да ви го покажа, нали, че си има тия фичери. И съответно идва тук и му казвам, нали, искам да ми върнеш mResult. И съответно това става съвсем нормален работещ клас и съответно стартирайки го нали, отдолу ще видим ай стартирай се. Така ще ми каза, че резултатът е 16. Нали, обаче 16.0, що е 16.0? Защото калкулатор нали, го направихте да работи с double. Нали така? Затова ние ще му добавим интегери и се работи по този начин. Така, при наследяването, ако искам да направя един наследник и да му кажем, че нека това да е някакъв друг наследник, примерно, да я знам, сам calculator. И си сещам за по-смислен пример, нали? Така, ако искам да направя това нещо, как става наследяването, тук се е малко по-експресивно, той трябва да изпиша нали, думичката extends, което реално значи екстендва нещо и му казвам, искам да екстендеш калкулатор. Като какво значи това? Това значи, че аз мога да му кажа,
Искам да си направя сам калкулейтър конструктора и да му кажа, примерно, че тук искам да взима double initial value. Нали? С което реално мога да си правя всякакви там неща. Нали, примерно, мога да му кажа, искам да ми извикаш супер конструктора. Нали, в случая супера ми е... Не взима параметри, това го извикам просто така. Но след това мога да му кажа, че искам, нали, примерно m result да е равно на initial value. Да, обаче m result сега не мога да го достъпя. Що не мога да го достъпя? Защото е private. Супер. И ако искам това да го променя, нали, трябва да му дойде и то ми подсказва някакви неща. Така и ми казва, примерно, искам да направиш calculator m result да е package private или protected. Например, ще му кажа, искам да е protected, прави го и съответно, нали, вече мога да се използвам, нали, този клас. Сега този наследник в случай е абсолютно безсмислен. Нали? Да, каже. Ми не е точно като internal в C-Sharp, говорим за package private, простата причина, че internal е за цялото assembly. А това е за самия пакет. Тук имаме неснати пакети, т.е. нещо като accessible в namespace-а е. Обаче само в най-вътрешния namespace. Окей? Т.е. тъй като тия неща са в пакета company, package private значи, че нещо само ако е в company може да го достъпва. Обаче ако е в package.com няма може да го достъпва. Окей? Okay? Нещо такова. Явам package private в Android development много ясно се използва. И то е вече, когато пише някакви по-дебели архитектури. Както internal. Използва, налагало ли се да използвате internal в .NET? Именно. Или пък internal protected, или protect internal, кое беше двете. Също. Нали, знаеш го, че го има, ама дали го има или не, се тая. Но така да направих си наследник, нали, вече мога да му кажа, че искам това да го инстанцирам като сам калкулейтър. И тук виждам, нали, може да видим, нали, че отново имаме полиморфизъм. Нали, примерно с 5. Така, отново имаме полиморфизъм, защото в обект от тип калкулейтър, нали, инстанцирам сам калкулейтър, който сам калкулейтър, нали, е наследник на калкулейтър. Нали, съответно, нали, това ще продължи да работи. Така, ето го. Що дали 21, защото имаме, нали, initial value, което се чумало тук. Така, няколко неща тук. Принципно, ето това нещо не е добре да се прави. Полета, както знаете, нали, от КПК курсовете, които сме минавали, полетата не е хубаво да са protected. Полетата винаги са private. Ако искаме да достъпим нещо от родителя си, какво трябва да направим? Property, супер. Да, обаче в Java нямаме property-та, затова тук имаме getter и setter методи. В смисъл, малко по-откул нещо е, нали? Тук едва ли не трябва да му кажем, че искаме да извикаме set result да е на initial value. И set result, нали, да е вече така наречения, нали, getter и setter. Сега, нали, тук ми ги сложи в случая в наследника, аз ще ги преместя просто в parent. Ето ги. Или просто мога му кажа, че искам на това m result да му направя тия неща и да му кажа, айде, а това е защото имам вече getter. Така. Айде, работи да е. Странно. В смисъл не ми дава... Кажете кое е. Auto-generating. Сега тази, аз ще му кажа, искам да имаш double get result, което искам да връща m result. И искам да имаш и protected void set result, което взима result и казва, че m result е равно на result. Окей. Okay. Тук така правим реално getterите и setterите. Или еквивалента на property-та, който имаме в C-Sharp. И нали, съответно е това нещо, продължава да си работи. Сега тук неудобното е, че, нали, property-та принципно са малко по-културно нещо. Проста причина, че, нали, те ни дават някакси fluent начин, по който не е нужно да правим, как го кажа, да мислим usage-а предварително. Тоест, нали, казваме в C-Sharp как правим тия неща, ми казваме, бе, искам да направиш property result, което е auto-generate началото. Следващите, get точка запетайка, set точка запетайка. И ако трябва getter и setter да правят някакви специални неща, това можем и на по-късен етап да го променим. Нали така? И съответно usage обаче няма да се промени. Тоест начинът, по който сме използвали класа, няма да се промени. Сега тук, нали, е малко по-шантаво, защото трябва първоначално да направим всичките getter и setter, тъй като ако използваме полето, нали, ст
става неприятно. Обаче пък не е кой знае какво да ги измисли. Така, говорихме за наследяването. Сам калкулятор наследява калкулатор. Това реално значи, че мога да оверайдвам неговите методи. И ще видим, че аз всъщност мога съвсем спокойно просто да почна да пиша името, т.е. мога му кажа add метода. И нищо, че моя add метод по никакъв начин не съм маркирал, нищо специално в него, нали така? Мога да го оверайдвам. И да му кажа, нали, искам да изпълняваш super.add от val, т.е. същото, само че преди това искам да, примерно, да принтираш adding, нали, print f, adding, тук double се използва, ако не се лъжа, lf, което значи long float. Окей. Okay. И да му кажа, искам да принтираш, нали, ето е val. И то просто по някакъв начин да го екстенда, да прави нещо, да видим, че това не работи. И съответно, стартирайки го, това какво ми каза? Каза ми unknown формат. Може би е само F. И съответно, виждаме, казвам, нали, adding, adding, adding. Нали, продължава да се работи и така го екстенднах. Като този override, принцип, не е задължителен. Той дори да го изтря, пак ще продължи да се работи. Нали? Мисъл, слага се просто за малко по... за документация един вид на кода. Не да знаем, че това не е просто някакъв метод, който тук сме сложили, ми сме го наследили. Нали, това са анотациите, които имаме в Java, които в принцип могат да изпълняват и код, но в много случаи се използват по-скоро да маркират нещо, нали, преди ако искаме да правим reflection. Нали, да кажем, бе нещо, което има override, искаме да направим нещо от тях. Нали, когато се говорим за dependency injection, за Dagger 2, нали, dependency injection, там има колкото си искаме анотации, така че ще разгледаме, нали, и по-подробно какво правят. Но ако видим, нали, какво прави override нотацията, реално нищо. Окей? Okay. Тя казва, че това нещо е анотация, която може да слага на метод и сега за retention няма да си говорим точно, но реално е това. Нищо не прави. Окей? Okay. Тя е по-скоро, за да можем да имаме documented code. В смисъл, знаем, че това го вземе от родителя. Добре, въпроси? Добре, оттам имаме абстрактни класове. Какво значи абстрактен клас? Същото, което значи на всички езици. Реално това значи клас, който може да съдържа абстрактни методи. Обръща внимание на може, не е задължително абстрактния клас да има абстрактни методи. Така, какво значи абстрактен метод? Това значи метод, който няма тяло. Или, аз мога да си направя един друг клас, ето тук, и да му кажа, че искам да си направя класа, който да е Abstract Calculator. И да му кажа, че на този клас искаме той да е абстрактен. Така, искаме той да има абстрактния метод, който да се казва, примерно, Subtract. Нали, извади. И да ме double value. Така, и това трябва да връща, нали, Abstract Calculator. Така. И съответно, това значи, че му давам един метод и казвам, искам всички наследници да трябва им задължително да имплементира този метод или също да бъдат маркирани абстрактни. Или това са вариантите реално. И сега, примерно, ако направим моя калкулатор, така, му кажа, че той искам да наследява абстрактния калкулатор, виждаме, че вече ми дава грешка. Каква е грешката? Ми каза ми, трябва или да го направиш абстрактен, класа калкулатор, трябва да го направиш абстрактен или да имплементираш този метод. Ето, реално, това са вариантите. Така, абстрактните класове, нали, ето, имплементирай го. Така, отново става с override. Като тук вече мога му кажа, че искам ти да връщаш calculator. Нали, смисъл, което отново е валиден overload. Тъй като всеки калкулатор е абстрактен калкулатор, нали така. Така че това ще работи. Така. Показвах. Да. Всеки клас, абстрактен клас, реално е клас, което ще тече, че си има всички неща, които имат класовете. Има полета, т.е. има state, има методи, има конструктор, може да наследява, може да бъде наследяван, а всичко, което има един стандартен клас. Окей? Okay? Единствената ми разлика е, че между абстрактния клас и класа, единствените две разлики са, че абстрактният клас може да съдържа абстрактни методи и втората разлика е, че абстрактният клас не може да бъде инстанциран.
Нали, т.е. не може да го използваме с new оператора. Нали, аз не мога да направя new abstract class. Мога обаче да дойда ето тук и да му кажа, че искаме да се запазя в abstract calculator calc. В смисъл, може да имам обекти, които са от тип abstract calculator, но задължително тия неща трябва да ги инстанцирам с някакъв наследник. Иначе не мога да се билдна такива неща. Добре, въпроси? Нямате въпроси? Тогава... Оказва, че трябва да свършим до 5:30. Така че още малко по-бързо ще направим нещата. Android Apps, така, Topics. Аз съм затворил презентацията. Няма проблеми. Сега ще отворим пак. Localhost 8080. Ето. Така. Тук бяхме стигнали до наследяване, нали така? Тоест, говорихме с какво са абстрактните класове, какво може да правим с тях. Как може, нали, да наследяваме, че наследяваме с Extends. Нищо чак толкова интересно и непознато. Сега, интерфейсите. Какво са интерфейсите? Интерфейсите са реално един контракт, един договор, с който ние казваме, че, нали, в интерфейса декларираме някакви методи или някакъв behavior и казваме, всичките класове, които имплементира този интерфейс, трябва да покрият тия методи. И реално, благодарение на интерфейсите, нали, имаме каченото множество наследяване. И какво значи това? Това значи, че аз ако се направя един нов пакет, че окръстя първо да е base, и тук окръстя се направя един интерфейс и му кажа, че искам това да е calculator base, който съответно да е интерфейс. Така. Той интерфейс, това, което мога да правя, е, че мога да дефинирам методи. И да кажа, че тук искам да имам нещо, което връща calculator base и add, което казва double value. Така, не давам body, едва ли не го правя както абстрактен метод. Само че тук не казвам излишно абстракт, просто причина, че всички са абстрактни. Така, и казвам, искам да има и calculator base от subtract от double value. Така, и съответно какво направих сега? Ми казах, искам да имаме тези два метода и съответно всичко, що наследява този интерфейс, трябва да ги имплементира. И нали, примерно, ако дойдем в нашия абстракт calculator, и му кажа, че той искаме да имплементира calculator base. Така, виждаме, че това почва да ни дава проблеми. Нали? Първия проблем е, че ни казва, бе, тук имаш един subtract, обаче ми дава проблем. И каква е грешката? Моля? Проблема не е, че е абстрактен, затова ще го закоментирам, да видим какво случи. Така, ръмвам го, тъй като по някаква причина това ми казва, че е окей, а не е окей. Секунда. Оправим всички предишни неща. Казва ми, не може да... Оф, да, сори. Моя грешка, тъй като този клас е маркиран, че е абстрактен, реално не се налага, нали, да имплементирам в него тези методи, но виждайки, че дали махам абстракта за малко, да може да го видим, и казвам примерно, ето тук аз искам да имплементирам съответно, нали, давам ми option, имплементирам методите или направи класа да е абстрактен, казвам примерно, искам да ги имплементираш и съответно виждаме, че, нали, ги имам тия два метода. Сега, ако искам, както видяхме преди малко, както не даваше грешки, в момента, в който аз маркирам самия клас да е абстрактен, нали, едва ли не казвам и няма нужда тук да ги имплементирам. Проста причина, че метода абстрактен, едва ли не, след това, което се получава, че се написва abstract calculator base от add double value. Само че, нали, това нещо не го пише. Пише. Реално това е, което се случва. Щия методи автоматично от интерфейса стават, нали, абстрактни в абстрактния клас. И когато дойда вече в някой наследник, виждаме, че, нали, в calculator наследника това нещо ми пищи и ми казва, бе, трябва да имплементираш някакви методи. И виждаме, каза ми, трябва да имплементираш, нали, subtract. Сега, зад не ми изпищя. Защо? Защо не ми даде проблем зад? Не го виждате? Мисъл, в интерфейса имам ли add? Имам add, нали? Обаче тук, когато му казах имплементирай ми нещата, ми даде възможност да имплементирам само subtract. Защо? Защото аз вече add съм го направил. Сега, ако му кажа, нали, хубаво е да му кажа override, да знаем, че идва от
някакъв родител, но както видяхме, нали, не беше задължително. Нали, както ви показах още там, преди почивката. Override е само нещо, което е за documentation на кода. И като го направим, и му казваме, че искаме да направим set result от дай ми текущия резултат и от него извади съответната стойност. И съответно, бам, си имплементираме тия неща. Сега, хубавото на интерфейсите, както казах, е, че те дават множество наследяване, което реално ще рече, ако се върна на слайдовете, което ще рече, че един клас може да имплементира колкото си иска на брой интерфейса. Един клас винаги наследява точно един клас, независимо дали той е абстрактен или не, обаче може да имплементира колкото си иска на брой интерфейс. Нали, няма ограничение. Така, това са интерфейсите по принцип. Нали, не само в Java, по принцип. Сега, интерфейсите в Java. Те са малко по-различни. Първо, че имаме така наречен default behavior. Което ще рече, че аз тук мога да му кажа, че искам да направя един метод и ще го направя някакъв по-глупав, нали? Който да е print. И казвайки му, че тук искам да имаме и примерно double get result. Ай така. Или някакъв getter. В print мога да му кажа, че това нещо реално искам да принтира get result. Тоест едва ли не мога да му дам метод в интерфейса. Сега тук обаче проблема е, че допълнителното е, че трябва да му сложа префикс default. Okay? Реално ако съпоставим интерфейса с абстрактните класове, в абстрактните класове, когато дефинираме един метод, той си е нормален метод. Нали така? Ако искаме да го направим абстрактен, какво правим? Казваме абстракт. В интерфейс е обратно. В интерфейса един метод by default е абстрактен и ако искаме да не е абстрактен, трябва да му кажем, че той е дефолт. Сега, как държа дефолтните методи? Ми като нормални методи. Или аз ако дойда в моя main, ето тук, и кажа вместо цялото това нещо, просто кажа искам да добавиш тия неща, виждаме, че имаме и print метода. Окей. Okay. Добре, не, искам да се форматираш просто. Така. Имаме print метода, който print метод, нали, си идва от интерфейса и това нещо, всичкото отгоре, ще си работи. Ето, изкараме, нали, абсолютно същия резултат. Тоест, накратко интерфейсите в Java могат да бъдат дефолт. Тоест, могат да има дефолтно body. Сега, защо това нещо се прави? Прави се, защото в много случаи може да искаме да имплементираме един интерфейс само, как да го кажа, само заради един от методите, които той дава. Нали, примерно, ако си представим случая, в който ми трябва само add, нали така, не ми трябва subtract, няма да го използвам, тогава това, което мога да направя, е, че да направя subtract да е дефолтен. Или, имайки този интерфейс, аз мога да направя друг един интерфейс и да му кажа, че искам това да е интерфейса, който е calculator base with subtract. Мисля, нали, името е глупаво, но нарочно пиша малко по-детално, за да може да ни подсказва сега с демото. Нали, едва ли не да му кажа, че това е интерфейс. И интерфейсите могат да наследяват други интерфейси. Тоест имаме calculator base. Така само, че нали, интерфейсите екстендват интерфейси, класовете екстендват класове и класовете имплементират интерфейси. Нали, смисъл, думичките просто са различни. Така, и едва ли не тук мога да кажа, че аз искам да му дам метода subtract. Ай така. И да му кажа, че искам да е дефолтен. И едва ли не да кажа, абе аз тук искам да върша просто дис. Тоест да не прави нищо. Окей? Okay? И вече на всяка където ми трябва, нали, съответно calculator base, обаче аз искам да имплементирам само add, нали, няма да взимам calculator base, ми ще подавам, нали, този интерфейс, който е calculator base with subtract. Знам дали ме разбрахте, но реално това е начин, по който, тъй като в Java няма extension методи, които предназнаем, че имаме в C-Sharp. Нали, смисъл, това е начинът, по който едва ли не може да дадем дефолтно поведение на някакви методи, които предназнаем всеки път се държат по един и същи начин. И аз ако искам в моя calculator, ето тук, в абстракт calculator-а, искам да имплементирам, нали, съответно нещо, което няма subtract, нали, остатъчно да кажа, няма да имплементирам calculator base, ми calculator base with subtract. Нали, subtract-а изобщо няма да работи. Няма да функционира.
И сега вече като дойда тук, в моя калкулятор, няма да се налага да дам subtract. И ако дойдем и аз изтрия subtract-а, ще видим, че това е напълно файн. Защо е напълно файн? Защото реално моя клас калкулятор има ли subtract? Да, защо? Ами защото calculator base, abstract calculator, така, той имплементира calculator base with subtract. Нали, по този начин няма нужда да имплементираме тия неща. Сега, това в момента може да ви се вижда малко безсмислено. Когато говорим за Android, тъй като там и ламбдите, Java принцип, ламбдите и подобни неща са малко weird, нали, ще наблегна на това нещо, т.е. ще направя, нали, ретроспекция малко, за да видите, че сме оговорили, тъй като това мейква сенс. В момента може да не виждате смисъл, но принцип в Application Development, нали, е сравнително удобно. Така, какво друго е различно на интерфейсите в Java? Ми могат да имат статични методи. Окей? Тоест, мога да му кажа, примерно, мога да искам и константи съответно, тоест мога да имам static, final, примерно, default, initial, value, което искаме, нали, да е double, така и да му кажем, че е 0. Нали, мога да слагам константи в интерфейсите. Честно казвам, не съм сигурен дали не мога да слагам и полета, така че нека видим, string name. Е, чак толкова не можем, нали. Трябва да дадем поне стойност. Нали, бам, може да си имаме и полета. Като, нали, всичко обаче, което дефинираме тук е public, т.е. нямаме изборене да го направим private или protect. Окей? Pretty much в Java, каквото може да правим в един клас, почти същите неща може да правим в интерфейс. Естествено, това не значи, че трябва да го правим. Нали? Но интерфейсите тук са доста, доста мощни. Така, може да имате статични методи, нали, както и споменах. Така, и тъй като интерфейсите, тук се представим, че пише интерфейсес, не интерфейсес. Дали? Съм направил едно сравнение, за да може да видим какви са разликите. Значи, интерфейсите имат дефолтни методи, абстрактните класове си имат нормални методи. Интерфейсите имат, деклярват методи, абстрактните класове имат абстрактни методи. И двете не могат да бъдат дистанцирани. И така, особените разлики са две, реално. В смисъл имат почти всичко. Да, тук имат не едно филдс, ами хеф филдс. Нали? Двете разлики са, че абстрактните класове могат да имат конструктор, т.е. има начин, по който може да си билден обекта. Нали, това е доста важно. И другото е, че за ползата пък на интерфейсите е, че те могат да бъдат, нали, един обект, един клас може да наследява много обекти. Също не казах, обърках го там ден, но един клас може да наследява множество интерфейси и точно един клас. Нали, това е така основната разлика. Така, енумерациите. Имате ли въпроса също? Да? Не, няма конвенция с I. Дори аз в момента не пиша по точната конвенция. Принципно конвенцията е това нещо. Ще ви дам друг пример, тук да не ренейвам всичко. Примерно, ако искам да имам някакъв, примерно, клас, примерно, някъде е data, нали така? Искам да правя интерфейс. Принципно това се казва data, не database, като base, нали, като базов. Интерфейс се кръщава data, а пък имплементациите се наричат, нали, по малко не харесване от мен начин, но data IMPL. Което реално е съкръщение, нали, от data implementation. Нали, принципно това е конвенцията, която се ползва за класове и за нейминга на класове и на интерфейси. Окей? Okay? Обаче, понеже мен много не ме кефи, затова принципно просто на интерфейсите им слагам един бейс или нещо от сорта. Но I не дейта слагате в никакви случаи. Окей, това да има I дейта, това е дори има статия по въпроса колко грешно било. Зато, че не е грешно, не е грешно. Нали, дори би казал, че е хубаво, обаче просто в Java света явно е голяма грешка, затова просто не го слагате. Окей? Добре. Други въпроси. Така, енумерации. Енумерациите в Java са си стандарт. Нека да имаме примерно HTTP статус.
Така, имаме стандартните номерации, т.е. аз мога му кажа, че това искам да е success, примерно error и redirect. Нали така? Само че аз обърках кейсинга, трябва да е success. Така, по конвенциите, нали? Всичко да е uppercase. Така, и redirect. Така, и това си е стандартна номерация, нали, която знаем, че навсякъде има, вален. Така, да, обаче в Java, нали, номерацията е доста по-мощна. Ще видим след малко, само да видим, че това си е все пак стандартна, т.е. аз мога да направя HTTP status. Така, HTTP status, статус, който да е равен на HTTP status, точка, правилно, success. Нали, това е напълно файн. В смисъл, бачка си, нали, дори мога му кажа, искам да принтираш този статус. Нали, стартирайки го, ако нямам други проблеми в кода, защото вече не съм сигурен, но нямам явно, това нещо ми каза, нали, бам, success. Това си е стандартна номерация, имаме си е в Switch, или това си е стандартният тип изброим, нали, който както го превеждам по българските учебници. Нали, тип изброим. Така, обаче номерациите в Java са доста по-стабилни, т.е. тук може да имаме и методи. Мисля, преди може да направим метода print. Ай така. И да кажем, че това нещо прави и принтира и себе си, нали? Едва ли не. Не се сещам за друг, нали, пример, как може да го правим. Така. И съответно мога му кажа, вместо това нещо да го принтирам така, ми да му кажа, примерно, HTTP status.error.print. И мога да им дам, нали, някакви стойности. И пускаме го. И съответно виждаме, нали, се принтира. Тоест може на еномерации да им даме методи. Интересно е, че може да им даме и конструктори. Тоест може да направим конструктори и да кажем, че примерно искаме да има някакви стойности. След това може да има и полета. Мисъл, като цяло, нали, в Java е тънка разликата между еномерация, интерфейс и абстрактен клас. Окей? Нали, особено за вас, които сте писали предимно на C#. Нали, така. Говорим от толкова езиците. Нали? Където всичко си има точно определена цел. Тоест, с номерациите в C-Sharp, какво можеш да правиш? Да изброяваш стойности. Може да правиш нещо друго? Не. С интерфейса. Какво можеш да имаш в интерфейса? Да декларираш методи. Може да правиш друго? Не. Нали? В Java, тук функционалностите се препокриват. В смисъл, еномерации, класове, интерфейси имат много общи неща. Нали? И тънки разлики между тях. Но да, може да направим конструктор. Тоест, мога да му кажа, искам да правиш HTTP status, който има примерно код. Така. Обаче виждаме, че в момента, в който му сложих конструктор, какво стана отгоре? Те вече почнаха да ми дават грешки. Смисъл, казват ми, не е наред. Смисъл, не мога така да създавам. Така и съответно, нали, да кажем, примерно, mcode равно на... Опа! Това става някаква магия тук. А, крашна ми IntelliJ. Окей. Ще го изчакаме малко. Както обичам да кажем, дискотека, нали, смисъл. Прай код си иска. Така. Как го дай сега ще зареди? Моля? В паметта ли? Като обекти. В смисъл, реално, еномерацията е, ако трябва да изразя малко по-грубо, е синтатик шугър на куса. Окей? Реално е това. Така, да връщаме се. Та може да направим тук и да му кажа, че искаме mCode да е равна code. Нали? И ето си ми го полето. Така. Само, че code може би трябваше да е int, нали така? Не, че има голямо значение в това демо, но някакси концептуално като че е по-смислено. Така и тия вече ми дават грешки. И аз трябва да му кажа, че това е с error, success примерно е 200. Error е примерно 400, а пък редиректа е 300. Нали, примерно. С което вече, нали, в момента, в който е такъв конструктор, няма как справя HTTP статус без да му подам стойност. Но пък затова може да направя още един конструктор, нали. В смисъл, както ви казах, става малко като клас вече. Не му кажа, това пък искам да извиква с минус едно, примерно, което значи, ми, ти нямаш, нали, едва ли не код. И, нали, вече пък сега това като го направя, тия вече са си валидни, нали? И примерно да кажем error, само той има 400. Мисля, всякакви такива неща. Не става като клас.
Честно казвам, не съм сигурен дали може да има статични методи. И сега е добър момент да видим. Абе. Пак краща. Явно не сте да му обръщам внимание на тия номерации. Между другото, аз ненавиждам и номерациите в Java. Просто причина, че имайки да правиш такива неща, някак се обезсмисля да ги правиш, нали? По-хубаво си направиш клас. Затова моят съвет, като използвате номерациите, използвайте ги в тази това чистичкия вид. C-sharp way. В смисъл, просто изброявате. Success, error, edic, false. Няма нужда да... В смисъл, ако ще правите такива неща, то реално става наистина като клас. Нали, тогава за какво да го правим? Нали, не е много ясно. Мисля, това ставате едва ли не като тия неща. Единственото, което имаме, че е syntactic sugar, че когато ги дефинираме по този начин изброимите стойности, нали, си правим какво кажа? Абе, HTTP status точка success, нали? В смисъл, вместо да кажем предно, ако е клас, точка get success метод, ще кажем точка success. В смисъл, това е, нали, плюса. Малко се обезсмисля. Сега, статични методи, както казах, не съм сигурен дали имат. Статик, сигурно имат. Нека да има статик, примерно void, get, all codes. Примерно и да му кажем, че това искаме да връща масив от HTTP status. А и така и да му кажем, искам да им върнеш new HTTP status масив, така в който искам да подадеш, нали, да кажем, искам да им върнеш success, error и redirect. Не се срещам с друг метод, който мога да дам. Да, и да е смислен, нали? Но ето го, имаме го. Явно работи, ако дойме и тук и му кажа, абе, искам да ми вземеш всичките, или едва ли направиш for така, HTTP status, status в HTTP status.getAllCodes, нали, съответно прави status.print, нали, по този начин, би трябвало да ги принтира всичките. И ето ги. Ей, смисъл, принтира си ги отгоре. Така, все още не сме говорили Streaming API и LAMG, но въпреки това ще го използвам, защото тук е много приятно го направим това. Нали, това мога да го направим с Streaming API, както ви казах, това е еквивалент едва ли не на линк, който имаме в C-Sharp, в .NET. Нали, тук мога да му кажем, искам да направиш един стрим от HTTP status.getAllCodes и може да му кажеш за всичките, искам за всеки от тях да направи system.out.println. Нали, което значи принтирай ги. Нали, тук, когато искаме да подадем референция към метод, те правим с тези четири точки. Окей? На това върши същото нещо. Или пък мога да му кажем, ако искаме да използваме print метода на всяко от тия неща, може да кажем HTTP status print. И по същия начин, обаче така вече използваме техния print метод. И го подаваме един вид като статичен, въпреки че не е статичен. Нали? Това просто го извика на всеки от тях. Окей? Не съм малко ще разгледам малко по-детално, но накратко да, имаме. Само че тук селектът се казва map. Което е, честно казано, правилното нещо се казва, защото то наистина го мапва. Нали, селектът в C-Sharp е окръстили select, защото, нали, уж иска да е от SQL, да е същото. Но реално не е select, малко глупо измислено. Нали. Тук просто се казва map. Казвам ви го да го търсите, където е смисъл стандартните са, стандартно е map. И for each. Окей? Okay? Добре. Супер, имате ли просто тук? Сега, отново повтарям, аз тук направих някаква е баси номерацията, така да е, голяма е номерация, без баси, но, нали, дори имам два конструктора и всякакви други работи, просто не ги правете така. Ако ви се може да правите такова нещо, направете си клас. Защото иначе човека, колегата ви се чуди, защо той е направил номерация, разбирате, и почва човек, другия човек се вкарва в ини филми. По-добре не се вкарва в тия филми. Ако е клас, казва, аха, ясно. В смисъл трябва да е клас. Добре. И това всъщност са типовете, неща, които можем, типовете, типове, които имаме в Java. Матери просто в момента. Никви. Добре, супер. Тогава.